А сега поглед към Брюксел. Цветана Балабанова и оператора Борис Пинтев са в сърцето на Европа с коментарите, реакциите, как всичко това отеква там. Имаше, трябва да кажем, и среща на министрите на отбраната на страните членки на НАТО. Сети към теб. Здравейте, колеги! Най-напред вчера лидерите на Европейския съюз на 27-те се събраха на неформално извънредно заседание в сградата зад мен, за да обсъдят случващото се в Украина и потвърдиха своята единна позиция, а именно подкрепа за Украина и използване на всички дипломатически средства. Върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Жозеп Борел обяви снощи, че Европейския съюз е готов с пакета от санкции, който би наложил в случай на руско нападение над Украина. И другото нещо, което каза Жозеп Борел и което е интересно, той предупреди, че на фронта се води, че има много случаи на дезинформация. Всъщност, в такава напрегната обстановка неминуемо попадаме в пропагандна война. Само един пример. Вчера, след обстрела на детската градина, проруски акаунти в социалните мрежи разпространяваха снимка на детската градина, но без да уточняват от коя линия, от коя страна на разделителната линия се намира тази детска градина. Според някой това е опит наистина да се провокира внушение, че украинците обстрелват проруската страна. Разбира се, двете страни си разменят обвинения. Украина обвинява проруските сепаратисти, че ги обстрелват. Те пък и Русия обвиняват украинската армия, че ги обстрелва. Много сложно е да се открие истината в тази ситуация. Също така Йенс Столтенберг, генералният секретар на НАТО, снощи след края на срещата на военните министри отново заяви, че Русия може да се опита да изфабрикува някаква постановка, чрез която да използва за атака, но всички продължават да следят ситуацията и се надяват все пак да не се стигне до горещ конфликт. Благодарим ти, Цвети Балабанова, с важни обобщения от Брюксел. Ще следим, разбира се, нашите кореспонденти и нашият екип там в Брюксел, тъй като и оттам, разбира се, има важна информация, която трябва да обобщаваме и в BTV новините.